Привет, хора! Аз съм Елена и днес ще играем на Sword and Sandals 2. Така направихме се. Име, тук скривам глупости. Да скипваме. Така, нека започваме. Окей, победихме. Let's go, може. Пашка. Честен този обаче. Да добре. Ще му пресна към щане. Абе, тя май пускат, не покончи. Майко. Видите. Ну, там. Сам как-то. Да. Окей, седьмая, кстати. С контошка.
Да почнем. Тан, умря. Nie na pewno w dziennikach. Nie na pewno w dziennikach. Тъй, да почваме там, като да им пръсим. Ехе, то се хак. То сам как да не е хак? Жуго! Сега ще му пръсна камчето. Още след първата нощ, в която спахме до Ромео и Мила Филип Серемзони, бях изумен колко да се чувствах на света. Рино е Филип Серемзони е перфектен и на път. Вземи го с теб в хотела или в кемпера. Той е идеално Ала, благодарим, Джо. за леглото в студентското общежитие или за неочакваните гости. А можеш да намериш и други Вот приложения. тук отвън към стола седнал такова. Умно и ние на зимата. На стола си. Може да ни. Ще го бутнем тези малко за стамина. Да, стоп матрак Рино Серемзони се наслаждаваш на пълен уют във всеки един момент. Айде, пръскаваме камчето. Се стопери, да става стабилно и да се размества. Топ матракът е Ти за какво се помисля? от нежни към кожата евкалиптови фибри. За Това тотална не хигиена, съм чрез да го пробвала. сваляш и переш в пералния до 40 градуса. Подобри неудобния диван и спести пари. Наслади се А това го разцепя колко го дъх. Добре. Ще дигаме стамина, че... Меморитяната облегчава точките. Ай, компостос. Ергономична позиция по време на сън. Дормео Риньо Евкалипт Серемзони осигурява перфектната температура, когато спиш. Без претопляне и без пренос на движението. За пълен комфорт добавихме към топ матрака и анатомична възглавница от меморитяна. Просто аз реших, че трябва да променя нещо в живота си, което да така по-генерално. И това беше именно матрак. Нали си го взехме и не е просто никакъв проблем за нас за купуването по този начин на матрак. Това дава възможност да вземе нещо много полезно и много важно. Ето, пак само между блоков. Но това на 30. Обнови неудобния диван на повече от удобна цена. Още пръсна канчето е. Ромео Риньо Евкалипт Серемзони, комплект с възглавница, Вече му пръсна канчето. само за 19,99 на месец. Защото ти ще му дадат спане просто от всичките битки, които да израсим на този боса. Значи пак пари и ми ги дава наведнъж. Ще си купа... Че на хубто. Че... Много малко проблема. Ще спрям за малко. Така. Дали може да си купим нещо по... Добре, специално за този меч. Те окей. Това ще е края на първи епизод на... Всъщност не. Това е трети епизод на Sword and Sandals 2. Ще се видим в четвърти епизод, който ще снимам сега веднага, така че до скоро.